какво става? Всичко се едно с Индианец много. всякакви... Гребане от Шкорпиловци към Карадере. По-плот ли това? Целият брак е застроен нелегално. Не, това се води частна земя. И това е нелегално. Абсолютно нелегално. Ей, тия не трябва да са тук, те трябва да ги махнат. Как това става частно гора? Тук трябва да е свободно за хората да могат да си идват и да временно. Това е гора, бе, виж. Това не е... Не са парцели. Това преди години ги нямаше тия неща. Не. Сега един го взема това. Бил го купил. Как ще го купил? И го направи такова. Всеки си плаща тук наем за барата. Значи гонят хората с палатките, а за мафиотите закон няма. Това е в момента това вижда. Тези с палатките са за няколко дни. Да са за 10 дни, максимум 15 и се махат. Да, целогодишно. А тези... Ти остави другото, по-рано беше до тук. А сега виж на къде продължава. Пълзи нагоре към леса. Пълни безобразие. Сега как може това да е частно до там? Видиш ли до къде е? Как може до там да е частно? Това си планина. Това е гора. За плажа да не говорим въобще. А и плажа през зет, виж. Какви чадъри, какви такива домасички. Продължаваме към Карадере.